риболовни.bg. Неугодни ли чак толкова много? Здравейте отново. Това е първото видео за тази година, което направих, тъй като беше доста студено, рибата е много мудна. Но се постарах това видео да бъде много интересно. Затова направих риболова на няколко места, далече от моя град, на интересни места, които не съм посещавал до сега. Надявам се да ви хареса. Печелившия от giveaway, който направих на Нова година, видеоклипът, е ето този коментар. Честито на печелившия. Костурче. Красавец. Тия ръки трябва да ги пускаме. Не да ги слагаме в цигана. Не сме угодни да чак толкова много. Ого! Майка! Малко! Да. Туйчвах и... Бързе, Ивайла, бързо! Това да удари с кепа. О, секстир, който нещо! Водиста, ако не канат. Внимай. Какъв е първо? Стига! Не мога. И това си тарама, че не мога да ме. И баси майката! Аз се екстира.
сръбски проблем. Не се вижда всеки ден. С дядана опашка. Сега ще скарам спокойно. Дръпни се. Чака таляс. Сигурен ли си? Сигурен съм, то ти. Каза си, ти не ме чуваш. Дай, пускай. Усетих вкуса на рибата. Погледни. Чакай малко да... Такова ми. Егаре, няма, тя стай се на това. То ти ще захапал ти. Екоста. Бах ти кичука аз. Видеото, добавете едно лайкче, за да помогнете развитието на моят канал. Абонирайте се, ако не сте се абонирали. И оставете коментар. Нещо, ако ви интересува. А всички риболовни такъми, които използвам, ще оставям линкове в тях под видеото, за да може, ако някой предвиди интерес, да се го закупи оттам, където аз съм го купил. Това беше всичко от мене. До следващия път.